Айде, изнася лекция. Айде, кажи нещо. Другарки и другари. Кай. Другарки и другари. Кажи, аз съм много радостен. Ало, Зайо! Ало, Зайо! Снима нищо. Я се обади на Зайо. Виж го да нападна. Кажи, ало, Зайо! Ало, Зайо! Съм радостен да ми дойдеш на гости. Ало, Зайо! Кажи, ало, Зайо! Много съм радостен да ми дойдеш на гости. Ало, Зайо! Чакай да се... Ало, Зайо, кажи. Ало, Дайо! Айде, скок. Скок. Хоп. Давай. Скачай. Ало, Зайо. Ало, Зайо. Кажи, ало, Зайо. Ало, Зайо, кажи. Охо.